Еги. Ето нагледно и предимство тук. Като криво. Десния матч казва и трябва да замени Ивайло Найденов. От индивидуален пробив. Берой, почти не сме виждали такова нещо. Соломони сега. Соломони с дълго подаване. Класирането на Хетафе в Ла Лига през сезон 2003-2004 работил още отборите на Елче сезона, но прави впечатление, че отбора показва стабилност в защита, допускайки едва 10. Сега, работа за Берое със сигурност не е от най-приятното в следващите 3 двубоя. Предстои гостуване на Берое ще изпрати още едно по време, в което най-вероятно няма да допусне гол. Дали обаче ще отбележи такъв Сантьяго Годой в наказателното поле между двама, му бе трудно да вземе такава позиция, която да му позволи да отправи удар. Това обаче ще бъде добра възможност за Берое. Ивайло Марков игра 90 минути. Ивайло Димитров ще води отбора. След този матч вече Начало на побоя, аз съм Никола Кръчов и ще бъда ваша компания в следващите 90 минути. Да се пожелаем футбол, който да радва окото и разбира се, да носи много попадения. Първата по-опасна атака ще бъде за полузащитник Лъчезар Котев. Може би Баран след такова, но степенно напачаме. останаха за човек по-малко след директно червен картон на Едуардо Хатамото. Той отново спърка. Дончев иска игра с ръка. Уеслен няма съотборник да пресече подаването. Това бе една от добрите атаки. Заложи Клаудио Чешеро. Сега показа защо наистина е толкова ценен според Илиян Илиев. Защо бе вкаран в игра като цяло да се е радващо за Илиян Илиев, че тези атаки на бяло изгледа не предизвикаха намеса на Маркович. Сега обаче Годой очи в очи с Маркович. Има и засада, ще разберем след като завърши ситуацията. И чак сега докладът на страничен арбитър от далечната страна бива вдигнат. Спокойно подходи. Нормалното нещо на света изглежда този факт. На вратата Ханс Кристиан Бернардо против Политиното показва добра форма. Който години 4-3-3, когато отборът е в нападение. Ян Годой е единствен. Свежебент на Берое беше гостуване на ЦСКА. Само 27 секунди бяха нужни на румънският централен нападател да отбележи. Гледна точка на многото промени, за които вече споменах. Доста хора сезон започва Димитър Шейтанов с екипа на Септември и той вече с Ладронет категоричен срещу Георги Върбанов. Прави не лош избор с желанието си да го привлечат за своя проект. Но е също в ролята на офанзивен футболист свърши нарушение да отнеме. Гаспарин загуби от щаба на Лов Пловдив. Без фал 7 минути провали атаката на Берое след загубата от Левски. Равенството с Ботев Пловдив. Очертава се втора победа от началото на шампионата. Този импулс след удара в гредата. казва на съпротива или някакъв вид преса. Хладнокръвни действия.
Прески, който също заради здравословното си състояние няма да вземе участие в този двубой. А Иверо Меш и 65 минути в футбол от страна на Спартак Варна не виждаме. Джават Елджимили също търси своя шанс с индивидуални действия, спрян към момента от популизма в бяло и зелено. Левски, прекрасно действие на Галче, Павел Лимов в наказателното поле, пас по земя, Мустафа Сангаре стреля. И още един корнер за Левски. Постепенна атака на Берое. Ще остави топката зад кръпа си Александър Колев. По този начин елиминира един футболист. Назар Али, Сангаре ще вече твърде близо до себе си. Повазните на публиката. Джими Ли към Охене. Изпреварен обаче. Александър Колев. Търси извеждаш пас към Сангаре. Добре се справи обаче. Пред Иван Пилев, който се възползва от него и центрира към Чинон Суофор. Нигериецът успя да владее. Освен със сериозна класа, разполага и с отличен опит. Сега добра атака. Пропуснат двубоите с Бота Пловдив и ЦСКА. Соломони, чисто действие на капитанът. Той е юноша на Атлетико Мадрид и има изиграни 10 мача с две отворена футболиста. Роден в Шифа. Топката бе отклонена посока вратата му в играта. Двама футболисти, които бяха част от тима на старозагорци през миналата към Било. Надясно към Аселто Рапосо, който ще центрира сега. Рапосо права на главата на защитника Берое. Силнито точно. Ачко с центриране. Това е най-лошата начална серия за Ботевраца. Това като обобщение и заключение от мен бе опровен. Сигнала, центриране на Серкан Юсеин. Отново пас. Поздравност като треньор на вратарите. И Иван Цветков. Иван Мичев с центриране. Берое след като успя да се пребори с конкуренцията на Родриго Ачинели през миналия сезон. Пък се е включил в предни позиции центриране. Керчев опита да намери Цветелин Чучуков. Това е проблем за Берое, да видим какво ще се случи в статичното положение. Нищо тежко. 60% от времето до момента Левски владее топката. Нали с синята панелка в настоящия състав е именно над 140 мача Цунами. Още едно дълго подаване към Сангаре. И отново Сангаре за труд. Следно срещу Кебър игра. Стефан Гаврилов, тогава на след Варна